Скъпи приятели, 10 декември е обявен за Международен ден на човешките права. Дните на новото хилядолетие претендират за нови отношения между хората. Една лекция за правата на човека днес би била преди всичко вглеждане в историята на цивилизацията. Историята на света е изтъкана от незачитане на правата на човека. Дори в наши дни милиони хора по света живеят в страх да не бъдат продадени в робство. Въпреки технологичния напредък, човек е поставен в ситуация да се тревожи за утрешния ден. Конвенцията за правата и свободите на човека, датирана от 1950 година, е само ремарка. Повече от половин век по-късно изискванията са завишени. Хората търсят, искат, настояват да имат равни права, равносилни на високите демократични ценности. Свободата на мисълта, съвестта и религията е не само изречение от нормативен акт. То е в основата на ценностната система на ДПС. Партия устояла на превратностите, на динамичните политически трусове в родината ми вече повече от 25 години. Въпреки цивилизационния растеж, в наши дни ставаме свидетели на незачитане на човешката същност, на грубо погазване на достоинството и живота. Всекидневно, тук в Европа, загиват хора от изстрели на автоматично оръжие. В Близкия изток човешки същества са унижавани, продавани в робство. Убийството на ценностите е забавление за извратени демони, попаднали сред нас. И всички ние оставаме с наскърбени сърца. В Брюксел е лесно да се леят думи за права на човека. Казват си милиони по света, останали сами, без надежда и вяра. Като член на Комитета по човешки права към Либералния интернационал, си давам сметка каква е причината да има страдание основано на незачитането на човешките права и свободи. Ето защо бих искал да припомня думите на Томас Джеферсън. Грижата за човешкия живот и щастие, а не тяхното унищожение, е първата и единствена грижа на доброто правителство. И нека те станат аксиома за поколенията и след нас.